До 25 януари в столичната галерия Нюанс може да видите изложбата "Ритуално изкуство, време и пространство", включваща произведения от 13 артисти от цял свят, взели участие в провеждащата се всяка година в село Горна Липница арт-резиденция "Старото училище". Арт-резиденция "Старото училище" е един проект, по който работим вече 6-та година. В сградата на бившето училище в Горна Липница събираме артисти от целия свят, за да им дадем възможност в една нова среда да създадат своите творби и да генерират нови идеи за това как трябва самите те да се развиват в работите си. През 2015 година събрахме 13 артисти, които представяме в изложбата в галерия Нюанс. Те са от Америка, Китай, Полша, също така Испания и България. Темата 2015 година беше точно това: ритуално изкуство, време и пространство. Ние предварително, както всяка година, така и тази, разработихме материали. Като тая материали са на български и английски език, които представяме на артистите. Опитваме се да направим един паралел между времето и пространството, така както те се разглеждат в българските ритуали, и времето и пространството в модерната физика. Артистите трябваше по подобие на едни съвременни магове да изберат подходящото време и подходящото пространство, за да извършат своя ритуал и съответно да направят една творба, която да бъде обществено значима. Нещата, които виждате вие тук, в този завършен вид, с многото текстове и концепции, всъщност са изработени в рамките на 10 дни. В тези 10 дни артистите са дошли от целия свят до Горна Липница, климатизирали са се в Горна Липница, успели са да направят своите творби и в края на тези 10 дни да ги подредят и покажат за пръв път на местното население в закриващата изложба. Всеки един от артистите си е избрал определен елемент от съвременния свят, върху който той въздейства, върху който той работи. Личността, мистиката, политиката. В момента тук стоим на фона на творбата на Лира "Новите политици, врати на времето". Една творба, която се опитва да разгради съществуващата меркантилна политическа система в нас и по света и да създаде един нов клас лидери, такива каквито до момента не са съществували. А това са именно лидери-творци, които правят всичко с любов и имат качествата да бъдат следвани. Идеята, която ние така се опитваме да наложим с правенето на изкуство в арт-резиденция "Старото училище", е, че изкуството е основният инструмент, който може да въздейства върху действителността и да я променя. Т.е. вярваме в изкуство, което трансформира света, трансформирайки и човека.